Здравейте отново, скъпи приятели, с някои въпроси, които са останали във времето, но все пак са доста интересни и са пряко свързани с използването на радиокомуникацията в Формула 1. Данислав Михайлов се интересува от това дали е възможно някой от отборите да влияе на радиокомуникацията на друг отбор. Повод за въпроса е случилото се с камията на Хокенхайм, а Марио Развигоров пък се интересува от това дали действително има специално отношение към Льюис от страна на ФИА предвид неналоженото му тогава наказание при връщането на пистата и пресичането на тревната площ тогава, когато вече се беше насочил към бокса в надпреварата за Гран-при на Германия. Значи, първо по отношение на радиокомуникацията, това дали има някакъв начин по който ти да смутиш връзката на съперниците, трябва да отбележим това, че в модерната Формула 1 това е практически невъзможно. Цялата радиокомуникация, освен това, се следи от ФОМ, от компанията, която реално управлява Формула 1, като търговски права, като начин на телевизионно представяне и така нататък. И в случай, че примерно един отбор се опита да подаде погрешна команда към пилот на друг отбор, да влезе на техните чистоти и така нататък, всичко това много бързо може да се засече. По-скоро може да има някакво смущение и загуба на сигнал заради релефа на пистата, времето и така нататък, но не и намеса на друг отбор, защото това веднага би могло да бъде засечено от една страна. Що се отнася до действията, които тогава имаше от страна на комисарите в хода на това толкова интересно състезание и специалното отношение към Хамилтън. Аз си мисля, че така подобна тема може да се разглежда с дни и с часове, не само към Льюис Хамилтън, но и към Ферари като отбор. Има всевъзможни спорове. В крайна сметка ФИА и нейните комисари са тези, които взимат едно или друго решение. Важно е обаче тези решения да бъдат еднакви за всички пилоти, за едно и също провинение, и това е една тема, по която сме говорили страшно много време и страшно много пъти, защото за едно и също провинение често пъти сме ставали свидетели на доста различни наказания. И за инцидентите, които се случиха в Франция, примерно на старта и така нататък и така нататък. Сега, дали към Льюис има някакво особено отношение? Честно казано, аз си мисля, че и към него, и към Фетел, и към част от другите големи звезди винаги в спорта е имало някакво специално отношение. Специално към Льюис още в самото начало на неговата кариера имаше подобни сигнали, защото тъй или иначе той беше изключително важен за спорта. Михаел Шумахер също към него имаше и много остри реакции в други етапи от кариерата му. Просто много трудно е да се намери абсолютна обективност при взимането на решения, а много трудно е и да се абстрахира всеки един от тези комисари, самия Чарли Уайтинг го каза, при взимането на решения от това, че налагаш наказание на един и на друг пилот, който се бори за титлата или който не се бори за титлата. Такива са нещата, каквито са. Така че, как да коментираме, дали има някакво специално отношение? По-скоро си мисля, че реално към всеки има някакво специално отношение. Дори към провиненията на Гружан, примерно, имаше един период, в който имаше специално отношение. Тоест, той беше много по-наказван за ситуации, при които други също би трябвало да бъдат наказани, но това не се случваше. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.